Имало едно време малко момче на име Виктор. Той живеел с баща си в малко село, наречено Босилковци. Вики много обичал мотори и мечтаял да стане най-добрият състезател. Баща му Иван бил механик и винаги му помагал с мотора. Един ден, докато работели в работилницата, те намерили стари части за мотор. Те били много специални. Баща му казал, че това били части за магически мотор, предаван от много години в тяхното семейство. Двамата започнали да правят мотора. След няколко дни моторът бил готов. Татко Иван казал на Вики, че моторът може да бъде много бърз, ако Вики вярва в себе си и работи усърдно. На следващия ден Вики решил да се състезава с мотора в голямо състезание. С помощта на татко си, който настроил мотора, Вики бил готов. Когато състезанието започнало, моторът на Виктор бил толкова бърз, че изглеждало сякаш лети. По време на състезанието Вики срещнал много препятствия, но с помощта на магическия мотор и татко си, той успял да преодолее всичко. Вики спечелил състезанието. След състезанието били поканени на празник. Вики разказал на всички колко е важно да вярваш в себе си и да имаш подкрепа от близките си. Гордият баща се усмихнал и всички били много впечатлени от Вики. Когато дойде време да се върнат у дома, те благодарили на всички. С мотора си те се прибрали в селото, където били посрещнати с радост. От тогава те продължавали да се състезават и да печелят. Но най-важното било времето, което прекарвали заедно. Вики знаел, че най-голямото съкровище е любовта и подкрепата на баща му и магическият мотор.